Ако никога не си отварял трейд живота ти, ще ти обясна точно как изглежда от начало до край. Стъпка първа, отваряш търговската платформа на телефона или компютъра си. Стъпка втора, гледаш графиката на златото. Стъпка трета, индикаторът ни маркира ключови зони на графиката. Области, където пазарът исторически е показал значими реакции. Тези зони ти дават контекст, показват ти къде пазара обръща внимание. Стъпка четвърта, на базата на собственият ти анализ на тези зони и на това, което си научил от курса ни, взимаш собственото си решение. Стъпка 5. Задаваш къде да си вземеш загубата и стъпка 6. Задаваш къде да си вземеш печалбата. По този начин, когато стигнат тези нива, ти ще можеш или да загубиш контролирана сума, или да спечелиш. Стъпка 7. Изчакваш. Сделката или удря целта ти, или взима загубата. Така или иначе ти си предупреден какво ще се случи предварително. Индикаторът ни не взима решение вместо теб. Той ти дава информация. Курсовете ни те учат как да четеш. Решението винаги е твое и точно така трябва да бъде. Затова в TradeAcademy.com имаме правилните курсове, които да ти дадат информирано решение на този пазар. Влез и виж.